Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да прехвърляте модели, направени за такане с карти на Comihimo диск. За целта съм извадил, ето това е модел, направен за такане с карти. Как става самото прехвърляне като схема, цветова схема за Comihimo диск и как правилно да подредиме кичурите. Значи, основното, което трябва да се знае и да се обърне внимание е на ето тази малка табличка. От тук става самото прехвърляне, първоначалното, стартовото зареждане на цветовете и на кичурите на самия диск. За пример съм взел колона номер 1, която има S ориентиране на сплитане, и колона номер 4, която има Z ориентиране на сплитане. В тази малката таблица съм подредил правилно цветовете за S сплитането и за Z сплитането. За да е правилно подредбата, трябва да внимавате с тази номерация. Ето тази номерация. Както виждате, при S сплитането подредбата на номерацията е по един начин, при Z сплитането е по огледален начин. И за всяка колона трябва много внимателно да се следи с какво сплитане е S или Z. След като направите това нещо за всяка колона, можете спокойно да подредите кичурите, първоначалната цветова схема и след това да пристъпите към работа. Ето как са подредени за всяка колона съответните кичури на Comihimo диска, на големия Comihimo диск. Примера, която съм взел с колона номер 1. Тя е S ориентирана. Това е малката схема, по която съм настроил тази колона и съответно съм прехвърлил цветовете на Comihimo диска. Това е колона номер 4, която също съм взел за пример. Тя е Z ориентирана и това са подредбата на кичурите с цветовете. Така правим за всяка една колона. Ето я подредбата, когато сме направили всичките колони, подредили сме и Comihimo диска е готов за работа. Започването на работа трябва да следим ето тази таблица, тази схема. Тук виждаме, че първите 4 реда ги правим така, както сме настроили Comihimo диска. S и Z. Тези 3 колони ги правим с S сплитане, тези 3 колони ги правим Z. 5, 6, 7 и 8 ред обръщаме сплитането, обръщаме движението. Като тези 3 колони вече ги сплитаме с Z движение. А тези 3 колони ги изправим с S движения. Значи трябва да запомните, когато имате тази таблица, тази схема, когато нямате фон, плетете по оригиналното подреждане. Когато имате ето такъв фон, сменяте
ориентирането. Сменяте оригиналната позиция от S на Z и тук от Z на S. В общи линии това са нещата. Този пример е с малко по-лесен вариант, за да може да разберете структурата и начина на работа. Разбира се, с по-сложните варианти трябва да се следи много внимателно всяка колона и всеки ред, когато го правите. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!